Така, здравейте, пичове, здравейте! Добре дошли в едно видео, което записвам буквално преди стрима на втория плейлист, къде ще играем сега от петия сезон на нашата поредица с готените плейлисти, които правя от доста години. Правя го това кратко видео, за да ви благодаря адски много наистина за хората, които са се абонирали за мой YouTube канал, а именно това са вече 300 човека в моя така успешен, деца вика, малък YouTube, да го наречем бизнес. И общо взето искам наистина да изкажа огромни благодарности, тъй като хитнахме това, което аз се бореха, именно 300 абоната и ги хитнахме даже заедно с и 500 видеоклипа в канала, което за 300 абоната, 500 видеоклипа, нали, не много хора могат да се похвалят, че има такъв канал, който да качва толкова много като мен, именно редовно всеки ден от 3 часа, както съм писал и както повечето вече знаят. Така че по случая искам да ви пусна едно giveaway, което то в момента даже за хората, които следват Facebook страницата и са в моят Discord сервер. Линк естествено за Facebook страницата и за Discord сервера ми винаги има в описанието, може да влезете. Вече съм пуснал и съм дал предварително на тях днеска по-рано през деня, за да може хората, които следват Discord, следват Facebook страницата, да имат по-рано достъп към тия неща. Пуснах един giveaway, който 14 дни ще продължи за едни 5 случайни игри, които ще изтегля и дори аз няма да знам какви ще бъдат те. Правили сме го и преди това нещо, просто този път стойността на игрите, на ключовете общо е над 100 евро. Проверил съм лично, реално погледнато дали всичко е лечит и наистина има игри, които са по 40 евро, по 80 евро и така нататък. Така че може да се записвате, ще има линки за раздаването и за вас вече в YouTube описанието, така че вие сте хората. Правя го, нали, от съпричастност, от благодарност един вид към вас, че това нещо сме го постигнали малко или много заедно, но най-вече е възможно благодарение на вас. Така че този giveaway съм го пуснал днеска на 13.10 и ще бъдете изтеглен на 27.10 този месец. 14 дни имате време да се запишете. Реално погледнато за записването не е нещо сложно. Мога да ви покажа даже самия giveaway. Само да видя секунда, само да си вляза в акаунта. Ето го въпросния giveaway, вече съм ви отворил да видите и самата страница на самия giveaway. Вече има хора, които са влезли в самия giveaway. Естествено аз няма да участвам, няма да е честно спрямо вас. Вече има, както се казва, 34 реално човека, които са, в смисъл 34 влизания има в самия giveaway. Тоест имате 4 влизания на самия giveaway, като едното от нещата беше примерно да последвате, в смисъл да видите Instagram профила ми, да последвате Twitch канала ми, да погледнете YouTube канала ми. Това са, нали, Twitch канала и YouTube канала, основните неща, които искам аз, нали, като изискване да ги има. И имаше едно допълнително там, което го бях добавил, което ми го позволяваше, нали, безплатната версия на този сайт. Така че отидете, чекнете го, ако искате да спечелите 5 ключа за 5 различни игри и да се позабавлявате дали с ваш приятел или вие ще ги цъкате, вече вие си преценявате какво да правите с ключовете след като ви ги дам. Това е начина. Ние сме благодарни си още веднъж за това нещо, че го постигнахме и общото го постигнахме даже преди нова година. Нали, до края на тази година вече гониме нов гол, а именно новия гол естествено ще е 500 сабскрайбъра до края на годината. Имаме време, пичове, натискайте, бутайте, правиме го, защото мисля да ви залием с още доста контент тази зима, само да сме живи и здрави и общо взето всичко друго ще се нареди. Това е от мене за това видео, надявам се да ви е харесал, отдавна не се бях включил така да го наречеме в така по-друга различна светлина, така че чуваме се, виждаме се, влизайте в Дискорда, харесайте Facebook страницата, линкове долу в описанието и ще се чуем. Ай!